На днешната дата ще бъде направена първата стъпка и полагане на основите на паракли Свети Иван Рилски. Едно място съхранило българския дух с трудолюбиви хора, отдадени на православната наша вяра, които от години желаят тук да изградят свой храм, в който да се помолят за здравето на своите близки. Мировчани знаят това, че това е една голяма мечта, която най-сетне е на крачка от сбъдването си, от осъществяването си. Както казва моя шеф Божидар Митов, на който изключително много разчитаме, аз съм поговоренето, той е по работата. Този ден ме връща назад в историята, когато будните българи през Възраждането са съграждали нашите храмове, нашите училища, нашите читалища. Изградили са и са съхранили България. Пожелавам ви, вие също да съхранявате и тачите българското, молейки се в този храм. Бъдете живи и здрави. Успех на това свято начинание. За мен е чест да участвам в такава церемония, която е възстановяване на българския дух, на българската история и традиция в селото. Те, разбира се, се пазят от неговите, от хората, които живеят в него, но въпреки всичко наличието на храм в едно населено място е знак, че българщината в него е жива. Спаси Господи и помилуй православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси Господи и помилуй православните християни, които живеят в това село. Даруем душевно и телесно здраве на това християнско общество, служещо на Тебе. Бъди във всичко милостив. Тук на това място, като се издигне параклиса, вие ще намирате утеха. Навън в това бурно житейско море, там ще бъде вашият пристан. Вашето място за почивка. Отново от морени вие ще излизате в този човешки водовъртеж. Благая лета, Благая лета. Ah.